езика? Не са малко. Тоест не са чак толкова много. Набоков. Набоков е писал. Така, много модерен. И Конрад, да кажем, е писал. Много така, но силен, между да. Набоков не е писал повече от две книги. Той има Лолита си е писал на руски. И Дар също. Да, но има други също. книги, които са му ги превеждали дори на руски и те пък са там изключително интересни полемики за следене. Начина, по който е унищожавал като киселина на акумулатор, общо взето, преводачите си. Набоков е бил страшен педант. Страшен педант на словото. Аз споменах него, защото той е един от кръстниците на модерната литература. Добре, кажи ми за духа на двата езика. Че са различни, то е ясно. Не това, че са различни, но духа. В Америка английският език има способността, и то не е само... Ти знаеш, че езикът е свързан с културата, едното оказва влияние върху другото, напред-назад. В Америка и в американската литература като цяло има една нетърпимост към извънредната сантименталност на изказа и на фабулата и на изобщо възприятието, начин на възприятие на света. Което означава, че английски език често пъти е, и то под влияние на грамадни литературни гласове. Говорим си за Хемингуей, примерно, и в последствие започнали оттам американски минимализъм, Реймънд Карвар и така нататък. Английската проза може да бъде минималистична от гледна точка на това, че с много малко думи могат да се кажат много неща. Аз поне това се опитах да направя на английски, понеже моето владеене, каквото и да означава това на езика, е на друго ниво, отколкото владеението на български. Не е матерен, но пък все пак толкова години преподаваш на този език. Така е. Но аз се опитах да си създам един литературен глас, който да бъде сравнително изчистен, опростен и елегантен. Нещо, което ако трябваше да го направя на български, превеждайки, щеше да създаде едни разкази, които са сравнително постни и скучновати. Затова аз вече, идвайки си, пишейки на български, пък реших да използвам всичките те неща, които ми идват естествено, като владееш майчиния си език. Тоест тази стихийност на езика, емоцията, обръщането на словореда, такива неща. Добре, тези истории, които разказваш, ти разказваш истории за България в тези. Да. Какво може да задържи вниманието на американица, да бъде интересно? Екзотиката ли, душевността ли, историята ли, фактологията ли? Фактология и екзотика могат да ти послужат до един определен момент. Оттам насетне, общо взето, така като от хора в бранша, писателите гледат с лошо око на други писатели, които си придават важност. Има такива, които решават, че на американския читател би му било интересно да чете за японската култура или за Хаити, примерно, и започват да пишат и си придават важност на базата на тези чуждестранни култури. Познавайки тази култура. И дори без да си направят много труда да я опознаят. Тоест, той до един момент може да ти послужи. За съжаление, за жестоко мое съжаление, България досега рядко ще срещнеш някой в Америка да се заинтересува крайно и да каже: ей, разкази за България, давай да ги четем, че ни е много интересно. Обикновено е: добре, България, и понеже са интересни духовността на разказа, понеже същината на разказа откъм обикновените хора, обикновените герои е интересна, това според мен успява да грабне. Какво е посланието? За коя страна разказваш ти? Коя е тази страна, за която разказваш? Според мен това не е съвсем реалната България. Каквото и да значи реална България. Да, разбира се. През твоя поглед. Всичко е изцяло през моя поглед, повлияно от особено първите години на обучението ми в Щатите. Тая силна носталгия, която ме мъчеше. На мен беше необходимо да си създам една България, която си изцяло моя, в която като стане тежко навънка, да се скриеш в нея, пишейки разкази. Така че... А тук на нашия читател, какво разказваш за неговата България? На мен това не беше притеснително. Дали българският читател ще ги хареса тези разкази. Оказа се, за сега нямам представа. За сега са много положителни отзивите. Дано и забеше така. Аз поне опитал съм се да си разкажа Българията, която обичам, с цялата си любов, на която съм способен. И ми се струва, че читателя, без значение дали е американски или български, за сега успява да го усети това нещо. Между другото, ти си женен за японка. Да. Там се срещнахте, също ли пише, също ли е пристрастна към словото? Тя обича да чете, което беше необходима първа крачка при първото ни запознанство, за нещо да си говорим, но тя се занимава с математика, което е... Пълната противоположност. Абсолютна противоположност. Но еднакво абстрактно. Еднакво абстрактно. Оказва се, че в висшите нива на математиката добива силата на изкуство.
в общи линии. Тоест, тя се опитва да ми разкаже с какво точно се занимава и какво прави, но аз тук не влиза. Но абстрактността поне... Абстрактността обяснява всичко и сближава. Но, това е един съвсем друг свят, съвсем друга култура, съвсем друга естетика. Начин на мислене, естетика, усещане на къде успяваш ли се да доближиш до нея? Защото тя е много странна, трудно постижима. Трябва големи натрупвания, за да я разбираш. Опитвам се да... Ще дам най-простия пример. Аз съм безкрайно черноглед. Може би Нямаш такъв вид и освен това имаш чувство за хумор. Защото ме снимат камери. Обаче, дай да си говорим насаме. Не, черноглед съм наистина обикновено. Какъв смисъл? В смисъл такъв, че ако не се знае изхода от дадено събитие, аз винаги ще приема, че изходът е негативен. Винаги. Така че това в общи линии... Сега звучи смешно. Какъв изход знаеш, когато замина за Америка? Това беше единственото нещо, което направих на базата на глупост, наивност и така глуповата смелост. Вяра. Не бих казал. Тоест, аз винаги съм си мислил, че ще стана писател, но не винаги съм го вярвал. Не винаги съм го вярвал. Имаше един момент, значи книгата в момента си говорим, млад български писател, 29 годишен. Не съм сигурен, че е чак толкова млад за писател, защото големите писатели си писали българските вече до 25-30 са приключвали жизнения си път брачно. Това няма да го говорим на връх Коледа. Така е. Но изглежда, че изведнъж има една такава максима, че успеха... няма бърз успех, разбираш, и няма. И сега изглежда, 10 държави, браво, това момче или пък другата крайност. Какъв е това сега идва тук от Америка да ми говори, нали? Но в крайна сметка се оказва, че 10 години беше безкрайно трудно. Имаше поне 4-5 момента от тези 10 години, в които аз бях на ръба да се откажа и да не се занимавам изобщо с писане. Нещо си много постоянен. Много... Това е нещо, което... Другото нещо, което те учат в тези програми по писане, е, че писането е пренаписване отново и отново и отново и че си блъскаш главата в стената и така. Вече, според мен, човек трябва да притежава някаква лудост, за да се занимава с писане, пък и с каквото и да е в този живот. Но... Аз сега ще се възползвам от това, че казваш лудост. Наистина. Наистина трябва да имаш някаква лудост, за да отдадеш живота си на това нещо, което обаче след теб ще остане. Не се знае за другите хора, дето не са толкова луди, какво ще остане след тях. Поне ще си завършил и психология. Кажи ми, може да сложиш диагноза на съвременния човек? Той е доста глобален. Няма вече така Америка, България. Това са условни понятия до голяма степен. Започват да се размиват границите. Каква е диагнозата на съвременния човек? Някаква шизоидна форма, шизоидно раздвоение. Защото много бързо извършихме този скок при елиминирането на границите, преодоляването на границите. Не всички хора са готови. Аз днеска слушах разговори, полемика за етническата толерантност на българина. Че етническата толерантност в Америка. Рязко паднаха границите и човек не сме наясно понякога с идентичността си, самосъзнанието ни. Още духовното изостава понякога за сметка на технологичното в момента. Самия факт, че аз мога да се кача на самолета от Далас и да дойда до София за 15 часа с кратко прекачване в Франкфурт. А пък също това пътешествие е отнемало... Аз имам двама прадядовци, които са заминали за Щатите 1900-та година някъде там. Им е отнемало седмици и месеци с лодката. Тоест не съм сигурен. Това е за мен шизоидното раздвояване. Добре, това не ни ли прави по-близки? Не ни ли сближава? Може би. Моята надежда е, че... Например, в Америка, защото аз смятам, че българите сме много далече от етническата толерантност. Просто защото обществото много не е се такова. гордеем. Точно обратно. Не бива да се гордеем с това нещо. Не е така. Аз не съм съгласен, че сме етнически толерантни, просто защото обществото ни е безкрайно хомогенно и всяка по-малка група, която е различна, остава винаги в периферията. За мен е необходимо да се промени мисленето. Аз съм виновен, примерно, за тая нетолерантност. Ти и всичките хора около нас. Семейството започва от най-малко. В Америка пък съм на другата крайност, която изглежда е необходимата. Пълно нетърпение към нетърпението. Там знаеш, че има думи, които не е позволено да са забранени. Значи, представи да забраниш една дума. Какво нещо е да забраниш една дума? И то да я забраниш така, че хората да треперят от тая дума. Така, че да преиздадат, например, Хъкълбери Фин с тая цялата дума
премахната от книгата. Това малко вече към това лудост. е лудост и голяма Да. крайност. Но става въпрос, че там човешкото същество е такова, че на нас еволюционно погледнато ни е ползотворно да се делим на ние и вие, за да може нашата си групичка да надделее над вашата си групичка. И чак в момента, според мен, етническата толерантност е привилегия, а вече и отговорност на развитото общество. Ние не може, преди 100 години, каква ти толерантност може да говорим, когато се биеш за хапка хляб и така нататък. И заради това, с което вие сте тръгнали, т.е. ти си тръгнал в Америка, и ничерите, разказваш за тях. Да, интересно ми беше. Аз тях. съвсем накратко ще ти кажа как почнах и да пиша. За България. 2002 бях записал един от задължителните класове, които всеки студент в Америка в хуманитарния факултет трябва да учи, да завърши история на западната цивилизация. Още на първата седмица дойде професора при мен и каза: господин Пенков, откъде сте вие? Викам: от България. Той вика: не може да бъде. Оказа се, че този мой професор пише дисертация на тема еничерите на Балканските земи. В Арканзас, американец. Бил ли е тук? Идва ли тук? Идваме в последствие на гости, ровихме се по библиотеки, търсихме исторически източници. Той ми даде да прочета една книга на тема еничерите на българските земи. Прочетох я, да му я синтезирам, да му разкажа отделни неща. И научих доста неща за еничерския корпус, за кръвния данък. И си викам: добре, не мога ли така и така ги научих тези работи, да напиша някой разказ. И написах последния разказ в книгата, или поне първоначален вариант на този разказ, Девширме, което е турската дума за... Ние му казваме кръвен данък, а на турски му казва Девширме, т.е. набор. Да. Представи си разликата в усещането за тегобата. Колко е различно. Понеже заговори, вече сме към края на нашия разговор, заговори за семейството, за възпитанието, за начина на хората да съжителстват съвместно, без да се мразят, да се уважават. А пък днес е 24 декември. И е бъдни вечер, и като че ли падат всякакви прегради между... Ние сме най-добри на Коледа. На Коледа сме най-добри. До кога ще останеш ти тук? Щастието за майка ти и баща ти вероятно е огромно. Да. Със съпругата си ли си тук? Не, самичък съм. Самичък съм. Празнувате ли там Коледа? Празнуваме, със сигурност се празнуваме, макар че съпругата ми като японка и не християнка, различно им е усещането към Коледа. За тях е един по-комерциален празник. Да. Защото, примерно, сега изпращахме подаръци на нашите племенници в Япония. Защото те си празнуват. По друг начин. По друг начин. Но поводи да се намират, да се събират хората и да се събират семействата и да се отнасят добре един с друг. Нека да имат. И да вярват малко по-добрите неща. И да вярват в успеха. Всички тогава се пожелават късмет, много късмет и да са много успешни. Аз с огромно удоволствие, с гордост, ще се познаваме от много години. И с радост, че с твоя баща сме съученици и сме били заедно, учили сме заедно и така имаме светли спомени. И че представляваме великия български град Габрово. Да, разбира се, и това представляваме в този глобален свят. Но това изглежда има значение. Нещо се заквасва в тебе. Искам да ти пожелая много успехи, това на първо място. Искам да пожелая твоите родители да те виждат много по-често и да видиш с тях. Но сега ще помоля ти да пожелаеш нещо на нашите зрители. Да са живи и здрави. Знам, че звучи клиширано и глупаво, но здрав ли е човек, пази ли си здравето, другите неща ще се наредят. Да бъдат живи и здрави, да не се отчаиват, да имат кураж. Знам, те са малко наивни, такива лековати думи, по-лесни за говорене, отколкото за изпълнение. Но и да стискат зъби, защото може пък и да се наредят нещата. Може и да не се наредят, но извън нашия контрол. Верно си черноглед. Да сме живи и здрави. Здраве да има. Ти си пример за това, че нещата се нареждат и че таланта намира винаги път. Чакаме нова книга, нали? На български или на английски? В момента пише на английски. Кога ще излезе, не се знае. Не се знае, защото не се знае кога ще напише. Няма гаранции в писането. Няма гаранции, че ще стане. Това не е като... Каквото и да било друго. Айде, изкуството да кажем. Няма... Слава Богу, че изкуството няма гаранции, затова откритията са велико нещо. Аз благодаря още веднъж. Нашите зрители се запознаха с млад българин, за който това не е американската мечта, нали? Разбирате, това е българската мечта. На Коледа се сбърва именно българската мечта. Неговата мечта се е сбъднала. Очакваме следващите му книги. Пожелаваме му успех и никога да не забравя да се връща тук. Няма как да стане. Благодаря ви, успехи. Хубави празници.